ден. Аз съм заместник окръжен прокурор и главител на окръжна прокуратура в Русе. Пред вас сме за да дадем информация за извършено убийство в вечерта на 26 август в село Тръстеник, област Русе. Това, което искаме на първо място да кажем е, че поднасяме нашите съболезнования на близките на починалия. Извършителя на деянието е установен. Към момента е задържан. Повдигнато му обвинение за извършено престъпление по член 115, умишлено умъртвяване на друго лице, като предстои в началото на утрешния ден окръжна прокуратура да поиска и постоянно задържане на лицето. Давам думата на старши комисар Николай Кожухаров, директор на ОДМВР, за да уточни как точно и при какви обстоятелства е установено и разкрито деянието. В областна дирекция на полицията в Русе на 27 август от 16:14 постъпва сигнал през 112 от жител на село Тръстеник, че намира в безжизнено състояние на съсед 82 града. Нищо няма да казвам имена. Създадена организация от дежурна оперативна група с разследващ полицай и съдебен лекар. Происшествието е посетено, запазено. Първоначална информация не са придобити данни за умишлено умъртвяване на починалия. Трупа е откаран в съдебна медицина за последваща аутопсия. Такава бе извършена на 28 август, при което постъпиха данни, че починалия е физически удушен, като са му счупени и гръдния кош, ребрата на гръдния кош. Създадена беше изключително устроена организация от служители на отдел криминална и районно управление Две могили, като използвам момента да благодаря и на колегите от Института по психология към Министерството на вътрешните работи, които в петък в продължение на 14 часа работиха с две от децата, за които имахме насоки, че са съпричастни към извършването на престъплението. И в ранните часове на събота същото бе, да го кажа, разкрито, като последваха много действия по разследването, динамични огледи, така възстановка на самото деяние. Лицето, което е привлечено от качеството на обвиняем вече, е известен на колегите от Две могили с цяло агресивно поведение в селото, което обитава. Употребява редовно алкохол и така показва доста сериозна агресивност спрямо негови съседи. Използвам момента да благодаря на окръжна прокуратура Русе за, мога да го кажа, там не сме работили така на терен с тях, изключително добра организация, страхотна подкрепа към нас и на колегите ми от отдел криминална, разбира се, за невероятния професионализъм и екипност, който направихме и неуморния труд. Още един път на вас да ви благодаря за работата. Това от мен като информация, която мога да ви. Надявам се съда